В това видео ще ви покажа как да инсталирате RA Workshop 2022, как да активирате Light лиценза, т.е. това е безплатния лиценз, и как да заредите безплатните бази данни, които съм подготвил на български език. За начало са необходими тези два файла. Единият е инсталационния пакет на версия 2022. И другия е безплатната база данни на български език, за която споменах. И към двата файла има връзка в описанието на това видео. Така че ако ги нямате все още, може да ги свалите сега. Така, започваме с инсталацията на самата програма. Стартирам този файл, който е саморазархивиращ се архив. Инсталацията стартира автоматично. Обикновено е достатъчно да приемам всичко по подразбиране, както в повечето програми. Процесът на инсталация е съвсем стандартен. Няма нещо, което изисква специални познания или предварителна информация. Програмата разпознава езика на компютъра или локацията и автоматично стартира на български език. Но ако не стартира на български, може да го превключите още в началото. Така, инсталацията приключи и програмата зареди ето тук с тази иконка. Новата иконка на версия 2022 е с логото на Pyramid Software. Стартирам програмата. В първия екран, в който се отваря програмата, освен прозореца с новини, се появява и полето за вписване в програмата. Изисква се парола и потребителско име. Ако все още нямате потребителско име и парола, може да влезете на сайта на raworkshop.com. Ето това е основния сайт. Това е оригиналният сайт на производителите. И тук на този бутон сте гледате безплатна версия. Се отваря форма за регистрация. И след като попълните тази форма, натискате този бутон и на имейла ще получите подобен текст. Всъщност оригинално той е на английски. И важно в този имейл е полето парола. В моя случай, ето това е паролата, която съм получил за вход, а като потребителско име трябва да използвам имейла, с който съм направил регистрацията в формата. И точно това ще направя сега. Копирам си първо имейла, поставям го тук и също копирам паролата и я поставям в полето за парола. Така, има нова версия, явно излязла като апдейт на програмата. Съгласявам се да бъде обновена програмата. Процесът трае по-малко от минута, доста бързо преминава апдейта, понеже файлът е 22 мегабайта близо. Така че при достатъчно добра връзка с интернет, нещата се случват доста пъргаво. Добре, обновяването приключи. И съм готов отново да стартирам програмата. Даже тя тръгва сама. Така, програмата помни от предния път потребителското ми име. Аз обаче се затворих почтата и сега пак ще отворя, за да се
се погледна паролата. Тук е момента да кажа, че няма нужда да използвате тази парола, която ви подава системата в имейла. Тя така или иначе изглежда доста странно. Аз ви съветвам още в началото да смените паролата си. И направо ще ви покажа как става това. Така. Програмата стартира вече с моето потребителско име и парола. И тук в този прозорец ето има меню за смяна на паролата. Тук е достатъчно да въведа старата си парола, тази която имах тук в имейла. И два пъти да въведа новата парола. Сега няма да го правя, но аз ви съветвам да въведете ваша парола, която едновременно да бъде сложна за възпроизвеждане, но от друга страна за вас да бъде лесна за запомнене. Така, сега следващата стъпка, която трябва да направим, е да заредим базата данни, ето този файл, така че да използваме адаптирана за България база данни, която да е на български, с български валути и с български настройки. Сега ще разархивирам този файл тук направо на десктопа. В себе си той съдържа три файла. Трите файла съдържат три отделни типа бази данни. И сега ще ви покажа как тези бази данни да бъдат заредени в самата програма. В меню бази данни идваме на бутона Възстанови базата данни и тук се отваря форма, в която посочваме трите файла по-отделно. База данни за конфигурация, база данни материали и база данни проекти. От този бутон, тук трите точки, посочвам на десктопа. Аз първо натиснах три точки срещу конфигурационната папка. Така че посочвам файла за конфигурация, RA-config. След това посочвам файла за материали. И след това посочвам файла за проекти. Натискам бутона ОК. Базата данни е възстановена. Ако в този момент вместо ОК получите грешка, това означава, че трябва да влезете в ето тук в проект от файл, опции, не, всъщност всичко е наред, всичко е наред, така. Сега базите данни вече са заредени в програмата и сега трябва да направя вход за да ви покажа това, което исках преди малко. Отново влизам с имейл, паролата. Програмата отново ми иска имейла, понеже презаредих цялата структура на базата данни. Така. И сега да ви покажа, ако ви покаже грешка програмата при възстановяване на паролата на базата данни, какво трябва да направите, ако вече не е направено. Така, тук сега се отвориха разширените опции в програмата. Тези всички етикети се показват, когато съм вписан в програмата с потребителско име и парола.
И целта ми е да вляза тук в етикета друго. И още тук в основния, в първия ред приложение, трябва да променя използвай media name за база данни, трябва да превключа от да на не или обратно, в зависимост от това дали ще даде грешка програмата или не. Така. В тази версия на програмата 2022 подредбата на менютата е малко по-различна отколкото в старата версия 3.6, но като цяло начинът на работа е същия, така че ако имате нужда от помощ при работа с програмата, може да изгледате всички видеа, които имаме за работа с 3.6 версията, т.е. предишната версия, и разбира се, може винаги да направите контакт с нас, за да ви окажем помощ. Благодаря.